Днес ще говорим за сланина и за теорията на относителността. Цуру каза нещо умно във видео. Назад, демоне! В името Господне! Цъкнахте на видео с заглавие сланина. Защо? Не, аз не ви съдя, всеки да прави каквото си иска. Нали така, тате? За последен път. Няма да си поръчваш тапети на графа. Какво да привлече към това видео? Не видим! За тебе сакаш съм! Може да сте дошли заради музиката, която пускам. Да, заповядайте. Добър ден, може ли 2 хляба? Това ще бъде 1,80 лв. Става ли да платя с купон? Охрана? Не, сериозно. Цъкнали сте, защото всички българи харесват сланина. И ги заинтригува. Зайченцето бяло, цял ден си играло в близката горичка. Шампанско, свещи, шоколад. Къде е сланината, бе? Нищо не разбираш от романтика, красене! И все пак, ако не бях говорил за това, което е в заглавието, и изведнъж видеото се превърне в как да станем влогър с 3 лесни стъпки. Стъпка номер 1. Темата. Изберете оригинална тема, която никой не е чувал. Като кифлите. Или пък 10 факта за подвижниците ми. Факт номер 6. Имам бемка, която прилича на Слави Трифонов и сигурно ще я видите, ако се гледате. Стъпка номер 2. За нищо на света не пишете сценарий. Всички обичат да слушат. Така ще привлечете аудиторията, която има умствената способност да ви хареса клипа, но не и да си обели кремвирш. Стъпка номер 3. Нахалството. Добро утро! Имате ли 14 минути, за да видите моето так видео с баба ми? Бабо, коя ми е била първата дума? Бабо! БСП! Ако се беше превърнал в такова видео, вие щяхте ли да се чувствате измамени и подведени? Аз да, мразя да ме лъжат. Тате, кога ще ми купиш колело? Като пораснеш, тате, когато станеш голямо момче. И така, джуджето Хенри остана без колело. Лошо и да се лъже. После не съм говорил умни неща в видеотата, ай малко. Понякога обаче, за да запазиш една тайна, трябва да излъжеш. Къде е Осама Бин Ладен? Не знам. Осама, ще трябва да се изнесеш от нас. Издирват те. Ахлен ва сахлен, Сара. Да, сърдит съм. Не, стига, прибери бомбите. Няма да мине този номер пак. Пак се размина, ей! Не само тайната се пази така. Достоинството също. Раус, направи му малко място, той те обича. Не трябва да умира. Какъв мъж си ти, бе? Ревеш на Титаник. Ама те се обичат. Оле, кака се прибра. Не трябва да ме вижда така. Направи се на корав. Какво правиш, Цурчо? Нищо, гледам някакъв филм така. Лъжата може и да е полезна. Вау! Този път сме много смислени. Хосе се е престарал с сценария. Хосе, ако не е на бюрото ми, до утре сутринта ще слушаш 1 час как духам в микрофона. Хосе, това е гениално!
Пример за полезна лъжа. Когато баща ми каза: Цуро, искаш ли да ти науча как се кара кола? Ще е забавно. Карането на кола не е кой знае какво, отпусни се. Значи не се тревожи, въпреки че държиш твоя, моя и живота на околните в тези две ръце. Първо запали колата. Ами кола на акт ли искаш? 600 лева е глобата, 600! Охо, чуваш ли двигателя? Не, няма да ми се отговаряш, такъв шамар ще забърша. Трябва да смениш скорост. Първо натискаш рязко съединител, после натискаш леко спирачка, после вадиш пръвсмокачката. Много леко обираш паечените, отпускаш съединителя и сменяш на трета. Много бавно караше, дай малко гаша, угасни колата. Vocals spill over like the chilling words of Jehovah or the cup that runneth. Let's keep it 100. You're just in time for the world harvest. No matter if you're stinking filthy rich or impoverished. On or offline, they out to get that new white. Ама ти си бил на втора ли бе? Ще ми гръмне двигателя, ей, мамицата си!